Здравейте, олимпийци! Може да си помислите, че съм на плаж? Почти е така. Сега съм на балкона, но всъщност ще ви говоря за лятото и за плажа. Искате ли да знаете какво? Само почакайте! Така, да се наглася, че ще поприказвам. Надявам се да ме чувате добре, защото съм навън. Олимпийци, както може би сте разбрали от заглавието на видеото, днес ще ви разкажа за малко думички, свързани с плажа, които трябва да знаете на английски. Неизбежно, особено ако ходите на море в някоя друга държава, освен в България. Макар че вече и на нашето Черноморие трябва да се знае английски, тъй като има много чужденци, които го посещават. Така, нося си чантичката за плаж. Аз съм вече готова, не знам за вас. Всъщност, ако ви е интересно това, което правим, дайте едно палче и се абонирайте за канала ни, така знаем, че това, което правим, ви харесва. Щом издържахте до тук, значи сте истински олимпийци. Аз съм Рони, за тези от вас, които не ме познават, и е време да започваме с най-полезните думи за плажа това лято. Хайде сега да видим какво си нося аз. My beach bag, моята плажна чанта. В нея има много красоти, може не всеки да ги използва, но за мен са съществени. Не отивам на плажа и без my hat, моята шапка. Чакайте, че някакво птиче тук се включи и той иска да участва във видеото. Така, също така, важно нещо на плажа, чакайте да поровя малко, са слънчевите очила. Не ходя никъде без тях. А те са, може би знаете, sunglasses. Нали така? Имайте си ги, важни са. Добре. Както ме гледате, съм с рокля, дрес, плажна. Винаги на плажа сме с бански. Swimsuit. И какво друго ни трябва на плажа? Flip-flops. Джапанки. Може и боси. Barefoot. С джапанки по-добре. Така. Какво друго ни трябва на плажа? А как е плаж, между другото? Beach. А как е море? Sea. Как е пясък? Sand. Я да видим. Няма как без wallet. Портмоне. И разбира се, любимата хавлия. Towel. Чакайте да ви я покажа, че ми е много любима. С миньоните. Добре. Какво друго си нося аз? Suntan lotion. Задължително. И така. Може да си пивате коктейлче. Коктейл е коктейл. Кафе, кофи, различните видове. Вече вие ще си прецените какво си харесвате. Аз нося със себе си headphones. Ако сте на някой по-спокоен плаж, който няма музика. Headphones. Разбира се, napkins. Ако имате нужда. И освен да съзерцавам the waves and the sea, I have a book with me. Може и четец, ако имате. Аз обичам книжки. И крем срещу нашите любими москитос. Така. Разбира се, има много други неща, които ви трябват за думички на плажа. Ако имате нужда да поръчвате на сервитьор, сте на някой бич бар, тогава, олимпийци, напишете ми в коментар, искате ли да научите нещо по-любопитно и как да се справите на плажа. Ще направим и такова видео. А за тези от вас, които искат да говорят безупречно, не само на плажа, но и навсякъде другаде, може да участвате в нашия разговорен курс, който ще стартира през юли месец. Повече информация ще може да видите в описанието под видеото. Разбира се,
Ще има и изненади за тези, които се включат. Очакваме ви!